Здравейте, пичове. Аз съм Йоцата. Аз съм Ревео. И ние ще правим... И Коста, ме нещо, както се разделени, иска ще регим на едни-две малки леница. Това първо буквално е първото ми полярно видео, да видим колко съм се променил от една година и няколко месеца. Това видео беше качено на 19 март 2018 година. И има 327 гледания. Така че, нека започваме с реакцията. Ако кринжена, ще трябва да правя предизвикателство, което са ми дали моите приятелчета. Така че, нека започваме с най-яката unboxing, oven, gaming, headphones, реакция, дъра-бъра, сточва дъра. Здравейте, пичове! Аз съм Йоцата. Аз съм Ревео. И ние ще правим unboxing на тези слушалки. Ето тези слушалки. Тук ще дойдоха, той спеше, събори го за да направим unboxing-а и вие да можете да го видите. Тук ще разберам колко тъп лап съм бил. И да, слушалките дойдоха на момента, обаче това го направих на сигурно 12 пъти, да го са получи клипа. Да го гледате ви, и аз се смейте. И да, кринжнах и сега трябва да правим първото предизвикателство, което е да се изкъпя с една чаша вода. Затова, ей сега се вършвам. Така. Нека да продължаваме с реакцията. Ако се виждаме малко размазани, това ще снимаме телефон. Ако чуете някакви звуци, това е телевизор. И този кабел тук, това е помашна, ама пусна. И да. Така, това са слушалките. Кой това е? Чакай, това е отрубател. Така. Ей, това стана отрубател, не бяха вътре с слушалки. Именно. Каква ще го слова с слушалките? Това е за... Ако имате само една букса за жак. Една букса. Пахат си го това е тук. Ето, тук е черното. Ако гряте това. Пахат си го. И ще имате две за едното. Мане, колко са би мое трябва да се... Че да кажеш на хората, пахат си го, къде си го пахаш, мане. Fuck you. Книжнах. Следващото предизвикателство беше... Да изям един лимон, но понеже вкъщи няма лимони. Другото ще изпълним, защото е да кликна с един крак. Това ми го предложа Ицо, ще намерите инстаграма в описанието. Така. Ой, чакай, неизвестня. Крекнал съм. А, станах. Ицо, това е бах ти лесното маняк. Другия път на презика е нещо по-трудно. Продължаваме. Има някакви червих са. Другото е за слушалки, другото е за микрофон. Другото е за микрофон. После може да го правим. Или може да направим някой друг клип. Да. Това са слушалките. Ето го микрофон, ще го пъхи голям. Голям. Това е микрофона. Маняк, кринжвам на ниво, което го няма, даже не мога да го опиша с колко числа е. Кой левел е това, маняк? Това е... Ужас. Но явно пак кринжвам. Затова трябва да измислим нещо друго да направим. За предизвикателство, защото моите приятели нямат много креативност. Трябва да измислим нещо, е седно. Така, понеже съм много умен, измислих да ме изпукат с едно тежко нещо, я мушим с рея, го покажи който е. Табуретка. Това е дървена табуретка. И сега ще отнеса един удар с това в главата. Давай. Ма, гей да ми докараш комод си му. Пак. Майка ти. Ах, педрал. Абе, педрас на думи главата е. Мамка че, изрут. Е, много обича.
е това слушалките, тези марката им е... Чакай, бидиш, ето. Олдбан. Олдбан са казват. Gaming Headphones. Геймер слушалките, с превод. Но някои от вас не знаят английски. И това тук е много меко, между другото. И е това тук. Чакай, не мога да е това тук. Ти имаш пак? Ето, бати. Да, искам да кажа, за че с Йоцата, мислим дали направим общ канал или не. В коментарите пишете хаштаг искам, ако искате да направим. Ако не искате, просто не си правите труда, пишете нещо. Пишете отдолу. Хаштаг искам. Ма някак не мога кръжах. Само ми виж, дивсе не му стагване. Това не е първен, сега, което даже не бях го пръснал още. Сега за предизвикателство ще пием една чаша вода. Нека продължаем. Искам да купя самолет на мама, а пък на баща си на ракия няма купиш. И тук стария Йоца се опитва да бъде забавен, но не му се получава. Затова следващото предизвикателство е спи му още една чаша вода. Между другото мисля, че от тук трябва да светят, ама не съм сигурен. Къде беше ти, като правих тези неща, кажи ми.